됐다. 아, 됐다. 아, 양파 꼬리 막 치사 또 그러긴 컸다. 또 그냥 썸. 아, 썸 세이프만 썼음, 그치. 왜? 이게 패스트 마카만 썼네요. 저희도 그냥 했어요. 아직 뭐 꿈이 멀었지. 또 이거 부틀릭 човек, но... 후, 네, 비교, 싹, 프로, 프로. обвинява нас. Ха, хубава работа. На него май ще му видя сметката. Малко по-натам. Оле, оле, оле. Започвам. О, няма шанс, ти го знаеш. Пащнете, пащнете, пащнете. Так! Цак, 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 цак! Оле, оле, оле. Учители ебат. Йонем! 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 Айде! Взимам ли ти чука? Взимам ли ти чука? Хапаш чучен се! Айде! До свидание! До свидание, альбидерчи бомбояш! Мали ти е готино! Аз тук един остана, той ще леви шамари. Той се оплаши човек. Статуетката се оплаши. Тя като видя как ги мариза и... Много добре, много добре. Това мисля, че трябваше да го завъртиме чак там къде са веригите. Да, да, точно. Тук ме извечваме всичко, пак да поверя само на бързичко. Да, завършваме всичко така. Не, не, много добре. Като бе тръгнал да споменавам, сега вече също съм апгрейднал. Почти на макса между другото. На Хадес Олежита. Няма шанс. От тук вече играта става много полезна. Ако играете на по-трудни вариации, мисля, че това е правилният избор. О, магия, магия, магия. Ето. И вече арената се поменя, са някакви души и обикалят тука. Оп, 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 давай, давай. Пандора ли пак? А, не. Самата камера ни казва къде отидем. Не, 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 уникална игричка, уникална игричка. Бе, на бе, на бе, на бе. Тук вече това е излишно. Няма нужда чак толкова да се... да ги убиваме толкова кръвожадно. След като вече вземем мечовете... Добре. Ай, ама кътсинговете са невероятни. Колко добре изглежда играта за 22-а. А, как гатина. А тя ме подтъркава. Ще убием Зевс. Няма проблеми, човек. Няма Зевс, няма Мрес. Пащам ги подред и става страшно тук. Много е важно коя ще е следващата ни жертва. Как наперено върва. Това беше демото на Готъм Фларската. Значи това ще са... Кой е защо? Бога на Слънцето? Нападам те сега след малко. Олимпия. Така тук назад имаме нещо за мен. Добре, само някакви десендъчета. О, тука... А, нашата приятелка, гая. Къде ни изфърли? Ах ти! Това си хитра. Жив съм. Да, дитя, скорее. Я так страдаю. Я
попыталась вернуться в битву, но... И не подумаю. Ты знаешь, у меня не было выбора. Ты должен помочь мне. А что, боже, типа, мол, ты калька? Помагам ти, готам фарски ти помагам, бе, на калач. Никакви проблеми тука ти помагам. Помагам ти, хайде. Нема шест так, помагам ти, помагам ти. Гратас, неужто я ничего не значу для тебя? Ты нужна пока полезна, Кия. Вот и все. Я должна сразиться с Зевсом. Титаны должны разрушить Олимп. Нет, это моя, война, не твоя. Как и го връщам веднага. Началото тя точно то ми каза между другото. Айде, Гая, плащат си за мъките, това е. Всеки отговора за думите и последствията си. Така става и за теб, може си напиш. Так, айде. Даже демото съм играл на God of War. Тази игра... Няма да спорим, айде да повторям, че е велика. И ръцете точно как се... Става точно там на скалата, за да го бутне. Бърната работа, бърната, много добре. Тия Санта Моника, бе, уникални са. Тук е един това. Сивам 1800 точки между това. Така, брата Олимпа, така, докажи своя доблест, така. А, да, трябва да убия 5-6 марионетки. Никакви проблеми. Това са марионетки, това е топът унингомани. Опа, ето е, и сега почва да им гасат очите. Спирам им тока. О, никакъв шанс. Никакъв шанс. Бащам твоя приятел и на две. Бащам твоя приятел и на две, и на две, и на три. Вау! Това толкова ускорявам! А, тук да, на тия има определен тайминг. На две. Режам се като за салатка. Не, никакъв шанс просто. Те не могат да ме докоснат. Ето. Дори се престолно навързва се ми пак ръцата се ми вързи. Така. Даваме, не вързваме. От тази е някакъв... Войн. Мръс на харпия. Ще застрелям, а там са нещата. Брата се затваря, да, така беше. Тук долу мисля, че имаш подарък между другото. Не, няма подарък тук. А, трябва да е стрел направо. Това на сега. Да, със сото. Опа! Със сото! Няма нужда от съндъчето, но айде нека да вземем малко. Тук има ли нещо да видя нещо интересно? Ааа, това е веригата от там. И там ще отидем скоро. Пръска. Той демото мисля, че беше около 30 минути се превъртеше. Трябваше един бог да го направим бърлив. А не, Титан беше точно така, Титан. Ето го. Здравей, приятел. А, Гелиос. Бога на слънцето, Гелиос. Хелиос. Тук беше хъдно, е така, на руски. Така, ами почваме. Няма по-друго да стане. Никакви шансове нямате.
О, кидай слабый, красавный. Не кипшон. Не кипшон. Ma io se concevi con conce. За началото тук се направи на ударен. Но бълбъп нещо. Ууу, никакъв шанс. Слушава се за марионетки. Направо ги правят диви и щастливи. Търчим, търчим, да конча ви го конча. Уау, спасите магии на харе. Леко само да се не спънеш. Леко само да се не спънеш. Конча. А той изрева по-силно от мен, бе. Не пак ти край тупа. Не, ние да се тръжкаме, а на заден фон не спира да се движи. Гигантериус. Така. Тук мисля, че да отключвахме нов герой. Нема, всичко живо под ножа. А, тук сега трябваше май да го пръсна с арбалета. И той да се опита да падне. Така. Виждате ли е това тук където? А, едно чудовище. Това ще ни издъмне и ще се опита да ни ръгне. Направо ще се опита да си ни изяде. Това се стои от 3 части. Лъв, коза и... Кога беше? Змия някаква. Да, точно така. И сега ще стане весело. О, хапаш ме! Хапаш ме! Хапаш ме! Хапаш ме, хапаш ме! Пускам същото срещу тебе! Почна ме, почна ме! Айде бе, опаши се ли устара? Така, зато и се прави на коза. Никакъв шанс. А, да, на тази магия обаче той ни схваща. Да, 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 да. Забравил съм. Брутали ти! Жестоко убийства се вновь. Това тук трябва да удържиме точно кога минава между другото. Так! Той път на късмет минал от първият път. Ааа, много франс гушта стана. Това ще го метна. Айде! Ти имаме една скалата.
Искам да си поговоря с него. Сладки приказки. Сладки приказки да си поговоря. Моя приятел. Колко е голям да е и титана. Пасен титан. Тя. Пак сега кръцаме с това. Пак. Ето както ни спетне, значи със сигурност няма да падна. Оп! Демек е готова следващата жертва. Никакъв шанс. Значи давай. Набе. Набе. Търчим, търчим, търчим. Фронт. Чакай като го ударам, чакай излиза това. Душите. Ой, тук не изслушах всичко и... продължавам напред. Това имаше някаква роля това. Само да видим къде трябва да го закрам. Така. Чак прах излиза от него. Много, много, много барната игра. Така. Ооо, чекай, имаме магийки да направим, а? О, 4000. Много малко е. А ти? 9000. Правената да... Колко са 9000 за нас? Още колко ни остават? О, 3300. Взимаме го, Саша, на... бързо ще го обгретнем. В принцип, кога сме така напреде, той търчи по-бързо, защото има сила да го засили, нещо такова. Така. Тук имаше нека едно сандъче. Аз забравих да ви кажа, тази игра има и любов. Със сигурност не за малки деца. Има и любов. Точиме, точиме, точиме. Тук се намешваме между другото. Никакъв шанс, никакъв шанс, никакъв шанс. Тук става бати красавницата. Тръскам ли те, тръскам ли те! Никакъв шанс аз, както винаги казвам. Как ми прекив да натискам вълшебните комбинации на бутончета. Но мисля, че трябваше силно с това да ни послужи за нещо. Ако не греша, това ще видя. Да, греша. Не ни е трябвало. Мисля, че само този трябваше да му вземе пръстена между другото. На всеки един бок, където бях споменал, да взима предмет. А, помогни ми! Помагам ти, бе, как бе? Помагам ти, помагам ти! Избавям те от мъките, не се притеснявай. Ти помагам. Ооо, идваш. Хелиос. Хелиос, пръскам те, човек. Само това ще знаеш. А, тия идва да го защитава Венус. А тия пичове, трябва да убиеме Херкулес. Иначе в момента няма какво да направим. Тук трябваше да спане, мисля, че един тол, къде си тол? И с това негова помощ, естествено като го направя бърлива калинка, да го унищожиме. А, е толкова, няма шанс.
представить, что стало страшно за Хелюс. Челюс мира. Челюс мира. Челюс мира. Ай, вот так маленький умирает. Давай, давай, давай. Рипай. Рипай ты. Ух, как мы... Я не. Взрыви! Мисля, че отиваме да го бием. Айде да позаредим малко, няма нужда, но да заредим. И да почваме да помагаме и на Хелиус. Не, много голям помощник съм аз. Всичко живо наред. Кратос, я не забыл, что я у тебя в долгу. Спаси меня, как спас от Атланта. И тогда я отплачу тебе сполна. Если хочешь наградить меня, скажи, где искать пламя Олимпа. Пламя? Тебе не одолеть Зевса, спартанец. Ты только погибнешь зря. Волнуешься за мою жизнь, Гелиос. Подумай лучше о своей. Иди силы солнца! Тук сатреша с много да гласиме. Самата ни ръка да е към главата му. Виждате как се мести ръката. С аналогчето. Так, и като е тук. Ами, време да пати. Умоли, сказал, что пламя убьет любого, кто его коснется. Какого же этого? И ты поверил? Этот несчастный давно утратил милость. Может, если не дай его жизни. Именно поэтому я ему верю. Правильно. Моя смерть не приведет тебя к Зевсу. Тут ты очень ошибаешься. Да, я смешно часа уже. Ама много ложь. Точно за това ты сложишь. Нормальная игра. Силата си. И сега естествено няма вече да има слънце. Арената отново се променя. Става супер мрачна. Оле, оле. Пръснах го. Глава. Гелиоса. Хелиос. Хелиос, съм и за... Не, ел, две тримани. А, да, да, това мога да го задържи между другото. А, да, по този начин той ще ни открива сега, както ви казах, доста куфърчета, а и тайни пътеки. Като тази без негова помощ няма как да... тук обаче трябва да го апгрейднем. Имам ли 3000 точки? 2000. 2500, това ще го апгрейднем. Да може по-бързо да свети. Трябва да си още 200 точки. Мир, мир! Мир, че ти късам главето. Взимам пример от Хелиос. Оп, бързи 70. Колко повече напредваме в играта, толкова по-бързо печелиме точки между другото. Не мога да повярвам колко красиво изглежда.
Даже смело мога да твърда, че изглежда по-красиво от много от сегашните игри, как се отразява долу. Съндъчето. Играта на колко години е просто блестяща. Дано да има повече игри като нея. А, да, тук. Съндъчето. Пау, пау, пау! Колкото на горгоната. А тук ще сложим край на пигора. И ще сложим на пигора.